Така, здравейте фенове, днес е Клан ТВ, аз съм Flambeau. Вие сте с Позаявка, днес ще играем Метро 2033. Играта е... Основно, нали, действията в играта се извършват в Москва, столица на Русия, за тези, които не знаят. След ядрена атака са се появили чудовища. Тихо, не ми викай тихо. Ето, както виждате и чувате. То да виждате малко трудно. В смисъл чувате, че говоря на английски, обаче с руски акцент. Това е калашник, май. Така се взимаме. Патрони. Ready, Artyom? Follow me. Значи със се отваряме и взимаме. Тук. Space to jump. Така, добре. Тук има ли нещо, нещо. Я. Вау. О, така е по-яко, така е страшно някакво. Yeah, baby! Окей. Така. Up we go. Основно... така, действията, нали, аз казах, на играта се извършат в Москва. Нали, като са излезнали тия чудовища, повечето хора, да, всички, са се скрили и живеят в метрото. Да, живеят в метрото на Москва. И излизат само по специални случаи, примерно да търсят ресурси. Така. Май това бех тие. Гледайте какви гадни. Give it a poem. Идвам. Така със все пак. Клик ли тапе. Значи трябва да натискате бързо Е. Сега не знам, що излизаме за ресурси, сигурно. Какво говори, въобще не го разбирам. That's affirmative, we've made contact. They should be in the vicinity of the tower now. Over. Така. Чайте малко, поне да намова. С Т виждате, може да виждаме... Оф, не видео, бе. Саунд. Така, поне един път. Виждате колко ни издържа филтъра. Ето, зелено, жълто и червено. Са, все още мисля, че сме на зелено. Оставете лампичките да светят отгоре. Значи се ще втичаме. Сигурно трябва да идем на кулата. Поне така чух нещо за кула. Айде бе, какво става? Фистие бе. Боже, това са хора. Е, смисълто няма какво друго да даде, ама... Викам да не са някакви такива обладани, някакви... Не обладани, ама и... What the fuck? Фа? Кюе, гледайте горе, какво става стадо, цялото кула. Ма не знам какви си ти са. Стей кам.
Okay. Looks like it's gonna be better from the library. Uh-oh. То вика он май Марк, това още малко ще ще ми скочи. Така, това въобще не го видях. Както виждате, най-добре правите като ги стрелите в главата. Ооо, какво става, бе? Гее, май умрех. А, не съм. А, мутирали гарги! Не, следно, не са мутирали гарги, ама не знам какво. Нещо пак мутирало. Прилича ми на мутирали прилепи. Не знам какво са. Той не го чух какво и викна. Life was never easy in the tunnels. But it was our home. 8 days earlier. There was comfort in his... така. Earlier, мисля, че беше по-рано, пак викам, не знам много английски. Да не ми хейтвате клипчето. Жестокото клипче. Wake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on. Ти. Мога си лампата. Има ли нещо интересно тук? А дали мога свирим на китара? Е, ма му е само едно. И също. Не, май не едно и също. Я да задържа. Нищо не става. The station can't survive much longer if these attacks don't stop. We must do something. What more can we do? Fia takiva. Are vrvi be. We'll see what Hunter says. Hello, Artem. Another patrol was attacked last night. To na kogo govori? Što maj mojto ime ne tako? Many want to leave the station. Горкото детенция и майка му. Ама не знам, що не ги пускат, а ги държат там. Де има още едно дете? Не знам. И гледайте тук. О, те може би чакат за болницата. Предполагам, че заради това е. How are the wounded? Not much improvement. Two died this morning. The dark ones do not kill outright. But they damage a victim's mind. Sooner or later, this leads to death. Ха! Чаршаф на главата ми. Can't get it. Така сигурно ще им правя няколко епизода на тая игра. За по-яко. Тук нещо... Чука. It's Hunter. Milton's down knock first. Open the damn gate. Ха. Човек е значи. Човеко. Така. Welcome to exhibition, Hunter. Като гледам това белото там и ми падат въпросът. А, са не падат. Не знам. Good to see you, Alex. Hello, Artyom. Hello. So, Hunter, what's happening in the outside world these days? Not much. Так му иска да му вида фейс. Толкова оръжие има. Това снайпер ли е? Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall. These are not the usual mutant creatures. Май ми е взел карта за моята стена или е... Зел карта от моята стена да мег в къщата старата. Не, предполагам, че е зел за моята стена. Че да мег съм събирал. Нападат ни през шахтите да мег. Искам и аз влазе.
не мога влезна. Ами аз къде има оръжие? Уоу. Нека вдърт револвер. Който едва ли да прави нещо. Дим, they never come this far into this. Да, този е калашника. They smell the blood. Бати. Значи идва, защото подушват кръвта от болницата. Той то една болница, страшна работа там прав. Тие светнаха, тие почава да реват. Уау. Сигурно е било само това. Ооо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 
си изкарах какво. Гей, гледай тук това бъгна. Първия бък на играта. Остава. Уоу. Как бъгна и умре, гадно. А, сега изчезна. Остава. Право му правим... Хей. Ото револвер си прави нещо, мовика. Бати, тръмжат като прасета. Ох, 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 ох. Още ли има, бе? Бати, избихме цел семейство. Ай, гледайте какви са гадни. Артем, are you alright? Малко приличат и на... на къртици в муцуната. Обаче гледам, че имат очи, а къртиците по принцип са сляпи. Така, хора, надявам се да ви е харесал първият епизод на Метро 2033. До следващия път. Awesome!